Оглед на къща в центъра на град Божурище. Продава се десния близнак. Това е централният вход, първи етаж и втори етаж. Имаме двор и допълнителни постройки, които може да се усвоят, може да се съборят. Това е втория вход на къщата, която е за ремонт. Имаме дюшеме, тапети и латекс. Влизаме в коридорче. Имаме една стая, дневна с трапезари и кухненски бокс и втори етаж, който започва от тук. Но към момента нямаме ключ, затова при първи оглед няма проблем да се отвори.